Приятели, здравейте! Питате се защо не снимам. Е как защо не снимам? Правиме компютър, батко. Правиме компютър. Продаваме стария, който си е много добър и ще ви върши перфектна работа, ако го искате. Но, новият е по-добър. Какво да се прави? Искаме да стримаме CS, работи, трябва да е мощен. А и монитора тук е 240 Hz, то не е тук така тази работа. Сега ще ви го покажа само за малко и почваме кариерката с миньор Перник. Аз забрих в кой отбор играем, тъй като ме нема 100 години. Гледайте, това е стария компютър, който е никак не е лош, но новият е много добър, много добър. Може си светкаш каквито си искаш цветове, дистанционно за кутията, видеокартата 1080 GTX 11 GB, рамчицата свети, малко е мръсна кутията, но така е при мен, за съжаление. Манчестър Юнайтед. И сега отиваме към кариерата с фанатика. Хайде, Владислав Методиев, т.е. той не е фанатика, той е Владислав Методиев. Дайте лайк и се абонирайте, за да продължаваме напред, защото ме нема много време. Помните ли я тази кариера, защото аз я забравих. Дай да видим сега. Абе, ме ме заболеха очите. От 2 часа седим тук на тези лампи, не може да настроим, не може да пуснем. Пускам си новия компютър, няма елгато, няма картина. Викам, какво става, бе, брат ми, защо така? Егое, оправихме го с стария компютър. Пуснеме миньор Перник, Владислав Методиев излиза срещу Черноморец Балчик. Пак ви подсещам, тоя номер 100 ще го смена, знам, че искате да го смея. И аз исках, но не ми даваха. Ще го смена при първа възможност, като имам разрешение да го смея. Обещавам. Но, пак ви приветствам. Дайте лайк и се абонирайте, помагайте на канала да расте. А ние ще играем с тази камера, разбира се, защото с нея е много по-интригуващо. Номер 100, не съм номер 100, ще си смениме номера. Обещал съм ви, малко съм мисичек, но скачам много. От 2000 метра скачам. Миньор Перник. Дай ми я тука и сега да видим. Нямам нужната скорост. Макар че съм млад и зелен, не мога да тичам, защо така, не знам. Започваме сега по-сериозно вече. С стария компютър, докато е в мене, после ще настроиваме новия. Ама аз мисля, че ще го направим. Пак казвам, стария компютър се продава. Може да го вземете на добра цена. Процесор i7, 7700, видеокарта 1066 GB, 16 GB RAM, SSD hard disk има. Има и един друг 1 терабайт, така че машинка е, с него съм работил до сега. Няма да съжалявате, но сега взехме много голяма машина. Дай да дам пак, центрирай, аз с глава дали ще я направя, не може. Наш друг играч я направи. Първи удар в 12-та минута за нашите. Та кариера си е готина кариера, готино си е. Мен си ми е кеф да ви кажа, ама... Цъкаме CS, правиме компютри, бачкаме от сутрин до вечери. Не сме много редовни, но знаете, като почнем сме редовни, си ставаме редовни за постоянно. И ще дойде този момент. Ай, не спиме, всичкото отгоре не спиме. Казаха ми, махни си три мадреци и ще спреяте боли глава и ти пищат ушите. Нема лойка в това, ама. Щом лекаря така каза, ще махаме зъби. Айде, Методиев! И какъв нескопосан удар на Владислав Методиев, защо така го направи? Хайде, момчета, хайде да направим една атака, бе! Чакай ме. Добре, дай. Дай ми я. Не мога да залепа. Дай. Хайде удар. Ей, блокиран. Дай. И некои да ме подкрепи. Ние сме излезнали като тотално обречени, бе, човек. Та е много силна. Та няма да мога. 0-0, първо полувреме. Почти никакви възможности пред двата отбора. Черноморец Балчик владее повече топката, но така е. Какъв фал, бе, човек? Нема ли кръв, нема фал, бе? Не го ли разбра? Не. Жълт картон за протестиране. Тук ще ни я вкарат. Имам много спомени на такива удари, къде се ни ги вкарат. Нема да ни я вкарат. Са... Целакума
Става добре. Ставай, ставай, ставай. Дай, подай му. Хайде, дай ми. Не бе, човек, бе. Не бе, не бе, не бе. Фаул ли има? Дай да бия, ако има фаул. Дай аз да го бия. Или ще ме сменят. Усещам, че ме смениха. Смениха, бе. Е, няма. Не можах нищо да направя. И 1 на 0 за нашите все пак. 1 на 0 за нашите. 72-ра минута. Браво, нека биеме. Нека биеме. Нью-Йорк Перник има нужда от победи. Имаме една точка до сега по мой спомен. И сега се бориме за 3 точки в това домакинство. Излезнах и веднага вкарахме гол. Майсторско изпълнение на номер 11. Не беше добра и на месеца на вратаря. Липсваше такава. И 1 на 0 за Миньор Перник. Още малко и ги биеме. А вие не оставайте лайк бутона сам. Цъкнете го по един път, за да бие Миньор Перник всеки път. Всеки път да бием, трябват лайкове. Подкрепете канала с едно коментарче, защото не сме редовни, но знаете, ние винаги можем да се върнем към редовните, стига всичко да е наред. Техники, работи, работа. 1 на 0 за Миньор Перник. Това си е много добре. Много ни владееха топката, не ни я даваха. Те си дойдоха тук да играят на контратаки и да владеят топката в техното наказателно. Локо София бие 1 на 0. Добре, втора лига, ние сме на 9-то място. Както казах, с една победа, нямаме загуба, нещо съм се объркал. Две равенства имаме. 7-2 съм аз, един от най-качествените играчи в Б-група, ако трябва да сме честни. 4 мача, имам и 2 гола. Струмска слава, Радомир. Това ще бъде следващото дерби. Чакайте да видим дали мога да смениме номера. Не можем да смениме номера. Отново ще сме с номер 100. Не ни дават. Щом не ни дават, какво да правя? Гостуваме на Струмска слава, Радомир. Градския стадион в Радомир посреща отбора на Миньор Перник. Владислав Методиев отново на върха на атаката. Ай, аз съм резерва, бе, човек. Аз си мисля, че извеждам атаката. Каква атака извеждам? Аз съм резерва. Има нормално, аз не можах да вкарам. Моите колеги вкараха гол веднага след като излезнах, така че чакаме си шанса. Това е положението. Не имам право да спорвам. Треньора решава. Аз съм на 17. Треньора решава и казва. Ако беха такива стадионите в Б-група, повярвайте ми, щехме да имаме супер национален отбор. Но те са ниви. Те са едни разорани ниви. Първото полувреме завърши без така особени опасности. Надявам се да влеза, даже няма удари към двете врати. Б-група е такава. Борба за всека топ. Аз съм тука вече. Второто полувреме влизам да ги мачка. Бати, това как ми се покатери. Хайде! Е така, пасчета, аз мога да раздвижа играта. Ема и съм лаком, и се въртим, има фал. Тук нямаше никакъв фал, ако трябва да сме честни, ама щом съдията е решил да го даде. Айде възможност! Гол! 1 на 0 за Миньор Перник срещу Струмска слава. Третия гол на Владислав Методиев в неговата кариера в професионалния футбол. Браво! Изключително добре се освободи и отбеляза хладнокръвно този гол. Номер 100. Номер 1 с 2 нули, с 2 кръгли нули. Нека видим още веднъж ситуацията. Там много се суети защитника на Струмска слава и ето, виждате как. Ето така. От една наглед невъзможна ситуация с външен фаут простреля в типичния си стил вратаря на Струмска слава. Интересно радване съм избрал. 1 на 0. Мотивираха ме с това оставане на пейката и ето, че даде резултат. И каква възможност за Струмска слава, браво на вратаря!
Хайде! Много добре го извеждам номер 8. Хайде, момче! Давай, ти си! Вкарвай я! Добре, нищо! Свали ми я! Оу, какъв гол! 2-0! Много добра ситуация! Ето, това е много футболно! Страхотно ми е свали тази топка и знаех какво ще стане, разбирате ли? 2-0, изключителен гол, изключителна класа от нашия отбор. Много добър гол. Нека още веднъж го видим. Обърнете внимание на това центриране и това сваляне на топката. Сега ще го видите. Там и номер 10 много добре увлече двама. Центрирането, свалянето и удара от въздуха. Каква ситуация! Невероятна футболна ситуация, невероятна. Още веднъж и още веднъж мога да гледам този гол, защото беше изключително красива триходова комбинация на нашите. 2-0, втори гол само за 30 и няколко минути. Дъжд заваля, може би това е знак, че трябва да гоня своя хетрик. Ще гоня своя хетрик в днешната среща. На времето фанатика, бащата на Владислав Методиев, не успя да направи хетрик. Имаше много пъти по 2 гола, но не и 3. Ако мога само за едно полувреме да направя 3 гола, ще е изключително. Ето тук много класно отиграх отново ситуацията. Определено в този матч има футбол. Има футбол. Хайде за третия гол! Гони! Пресирай! Добре! Страхотен пас! Дай ми я! Айде! Какво спасяване на вратаря! Изключителен матч! Много ми е кеф, че се получават такива комбинации. Оу, какъв пропуск! Разбиваме Струмска слава в момента. Второто полувреме е невероятно. В първото нямаше нито един удар, но второто полувреме матчът е изключителен. За нас обаче. Приятели, ако удариме 300 лайка, преграхнах го толкова викане, и стотина коментара ще направя веднага следващия епизод. Казвам ви, искам да помогнете на тази кариера да се развие още повече, защото е супер яка и наистина си ме запалва много. Абонирайте се, ако не сте го направили, за да си преграхваме и викаме заедно. Не можах да направя хетрик, но тия 2 гола бяха изключителни. Играч на матча за първи път в моята кариера с 2 гола. 17-годишният Владислав Методиев надви Струмска слава. Ето я статистиката. 7 удара имаме за едно полувреме. Струмска слава държеше топката, но какво от това? Нека видиме Локо София бие. Локо София, ние искаме там да отидеме. Но Миньор Перник се представя по-добре от Локо София. Нямаме загуба все още. Миньор Перник играе много добре. 4 гола от 5 матча. Сега ще домакинстваме на отбора на Созопол, но това ще го видите в следващия епизод, който ще бъде веднага направен. Но за да не става ужасно дълго и за да не ви отекчава, давайте лайкове, абонирайте си, цъкайте камбанката. Веднага след това идва следващия епизод. Обещавам ви, приятели. Хайде!